Вие сте с предаването Тема. Добър вечер, уважаеми зрители. През тази седмица, точно на 19 юни, денят на Паиси Хилендарски, излезе четвъртият брой на електронното списание на Асоциацията за антропология, етнология и фолклористика ОНГЛ. Той изцяло е посветено на живота и делото на хилендарския монах. През есента за поредна година в Самоков ще се проведат шестите Царшишманови дни, научен форум с международно участие на тема Памет и святост, и също са посветени на 250-та годишнина от написването на история славено-българска. Това е и поводът тази вечер мой гост да бъде представител на асоциацията Константин Рангочев, секретар на асоциация ОНГЛ. Добре дошли! ЮНЕСКО включи в календара си 250-та годишнина от създаването на история славено-българска. В България беше създаден за целта инициативен комитет, който да организира мероприятията във връзка с годишнината. Но все пак нещата сякаш се случиха в последния момент. Едва по средата на годината ние я посветихме на Паиси. Какъв е вашият коментар по отношение на това? Отделя ли се нужното внимание на това значимо събитие и дали наистина успява да получи нужния мащаб честването? Моят кратък отговор е не, разбира се. Широкият отговор е, че най-лошото е, което може да се случи, това е, че политиците яхнаха вълната. Политиците забъркаха и по политическа линия се забърка онзи спор в кавички за родното място на преподобния Паиси Хилендарски, където беше набедено Банско за негово родно място. Цялата самоковска общественост знае, че той е роден в Доспей, че той е самоковски гражданин, така да се каже, но през първата половина на 19 век по политически причини академик Йордан Иванов съчинява, буквално съчинява, тезата за родното място като град Банско, защото тогава е такава политическата конюнктура. Тогава нашите западни съседи и сърбите вече са кралство на югословенците, те имат претенции за Македония, разбира се, в Македония не живеят никакви македонци тогава, а южни сърби, и се един нормален геноцид сръбски върху българите, те трябва да бъдат южни сърби. По същата логика нашите южни съседи, гръцкото кралство по това време, обявява българите в Егейска Македония за славянофонни елени. Те са и днес според тях такива. България трябва по някакъв начин да обоснове, т.е. да се опита да обоснове в науката, че всъщност Македония е изконно българска територия, и затова премества в кавички Йордан Иванов, академика, родното място на преподобния Паиси от Самоко в Банско, защото все пак, нали, история е славяно-българска, не славяно-някаква македонска. Друга. Да, славяно-македонска, славяно-сръбска. И от тук започва. Но и до ден днешен политиците управляват, използват този процес, и затова ние с нашето списание с брой 4, което е последно на преподобния Паиси Хилендарски, го посветихме на него целият брой и искаме да отместим фокуса от политиката и от конюнктурата, която винаги е проблематична, към точните научни аргументи. Тоест, именно един юбилей е моментът, в който една такава полемика трябва посредством широка научна дискусия да намери своя изход и своето решение, а за съжаление повече се набляга отново сякаш на външните ефекти, наистина, както казахте, по повърхността на нещата. Точно така. И крайно време да разберем ние какво, в кое време се появява. Тоест, много е важен контекста на появата на история славяно-българска. Тъй като Асоциация ОНГЛ от 24 години проучва Самоковското краище, от 15 години правим конференции, които има, които се проучват различни проблеми на Самоковската, на културата на Самоковския регион, и вече можем да излезем, както се казва, на бял свят. Тоест, с едно такова електронно списание, тъй като няма какво да се лъжим, има поколения, които вече не четат нищо друго, освен интернет. Затова ние акцентирахме върху електронното списание. Ще разкрия една малка тайна, тоест един мой грях е една малка тайна. Грехът ми е, че списанието още не е довършено. В момента в него има публикувани 10 статии, те трябва да бъдат 20, а ще има и брой следващ, пети брой, който ще бъде последен на преписите на Паисиевата история. Нека да не забравяме, че в Самоковско има два преписа. В Банско нито един.
препис. Което своеобразно доказателство, да, за тезата за родното място. Точно така. И другото, което е с тези два броя на списание Онгъл, ние искаме да покажем контекста, в който се родил, създал преподобният Паисий. Тъй като няма какво да си кривим душата, един гений той не се ражда на празно място. Трябва да има почвата, на която той да израсте, да се оформи, да се създаде. Защото много малко хора може би знаят, че ръкописно наследство на Самоковския регион е много силно. Повтарям, наистина много силно. В Народната библиотека, в старопечатния и ръкописен отдел има доста ръкописи, има и белчински, има и поповенски, т.е. даже и местата, които са създадени, се появяват. По един проект, който започнахме миналата година с финансиране от община Самоков, надявам се да го продължим и тази година, ние започнахме да описваме книжовното наследство, т.е. старопечатното наследство на самоковските църкви в региона на Самоков регион, като се оказва, че имаме много, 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 силна, много силни колекции. Няма да казвам кои къде, нали, по обясними причини, но наистина са много силни, много богати и те са много показателни. В богослужебна книга, която откъснати са два листа, явно свещеникът или този, който е ползвал книгата, е сложил два листа и е преписал на ръка загубените печатни листове. Написаното е с перфектен почерк. Тоест това показва, че тук в района има една дълга ръкописна и книжовна традиция, има вкус към книгата. Тогава ще богати хора на Самоков и региона, нека от днешните богати, са отделяли от своите пари, са подарявали книги на църквите си, на манастирите. Тоест създавали са книжовни колекции. И преподобният Паисий не се е появил на празно място. Съвсем съзнателно той наистина се изградил като такъв. Той е отишъл грамотен в Атон. Той не е отишъл неграмотен, което нека да не забравяме, че в средата на 18 век грамотността е... Нерядкост. Един човек на село, че той е полуграмотен. Отгоре на всичко имаме едно много силно фолклорно наследство. Тоест, имаме един плътен спомен за края на Втората българска държава. Всички знаят, че той в своята история славнобългарския преподобния Паисий пише за Шишман. Той няма откъде да го научи, освен ако не е роден в Самоков, Доспей, Шишманов враг, вие знаете за... И не е общувал с хората тук, не е записвал техните истории. Естествено. Или поне той ги е знал, той ги е носил със себе си. И затова ние тази година се надяваме да продължим тези проучвания, да установим в какъв е обемът към 21 век, какво е останало от тези огромни колекции, които съществували в Самоковските, в различните села, в отделните църкви. Вие споменахте, че вече 15 години работите на територията на Самоков. Вашият корен ли ви доведе тук? Въобще, кое доведе асоциацията? Кои села успяхте да проучите за този немалък период? Какво още ви предстои? Как да кажа, коренът си е корен. Керамидата тежи на място си и така нататък, да, разбира се, но от друга страна и от научна гледна точка Самоковският регион е невероятно интересен. По неясни за мен причини той остава настрани от така активното внимание, научно внимание, имам предвид, държаме втората половина на 19 век и много е приятно да работиш в място, в което ти си проходник, така да се каже. Ние работим в района още от 89-та година, значи всички села от Палакарията, от течението на горното течение на Искър. Тази година ще продължим най-вероятно и може би в Долнобанското корито. Както казах, започнахме един проект по описване на книжовното наследство, т.е. нали, книгите се описват, предписания за тяхното съхранение, документират се, предават се в описите в архивите на отдел култура в общината, в градски исторически музей, в полицията, тъй като много често знаете какво се случва с нашите многострадални църкви и тези безборници, които ги ограбват. Т.е. искаме да създадем една документация, която да помогне да се съхрани това наследство. Надяваме се, разбира се, на
на едно добро бъдеще, защото колкото и да е труден животът, все пак да не забравяме, че ако не познаваме своето минало, ние сме обречени да го повтаряме. Намирате ли подкрепа от страна на общината, а и на хората? Как те откликват, когато ги посещавате, когато ги разпитвате, когато искате да научите тяхната история? Ами да, общината ни подкрепя, за което аз съм ужасно благодарен, тъй като нашите ежегодни проучвания и представянето им на есените конференции нямаше да бъдат възможни, ако не беше финансовата помощ на общината. Малко и голяма няма значение. Важното, че има, защото, знаем, годините са трудни за всички, не само за нас. Хората наистина помагат. Ужасно много помагат и аз съм благодарен. Не мога да спомена имена, тъй като просто няма да ни стигне предаването. Да благодаря на всички онези и граждани, и селяни от Самоковския регион, които помагат на Асоциация Онко, да свършим едно, бих казал, и благогодно дело, т.е. да запазим споменът за миналото такъв какъвто е. Защото времената, в които идват, те са времена на една тотална фалшификация, на опити да се изкривява историята, а ние за това трябва да съберем това, което останало и като документи, и като фолклорна памет, за да могат тези след нас да могат да стъпят и да кажат: да, било е така, записано е това и това е самата истина. Годишнината ли ви накара да направите това електронно издание, посветено на Паиси, или това беше съвместна идея с общината, или може би сега се почувствахте готови за подобен проект? Ами, най-общо казано, всичко се случи, как да кажа, закономерна случайност. Тоест всичко се събра на годишнината. Достатъчно количество статии, които представят ръкописното и книжовното наследство, т.е. дават контекста, в който се появява, се ражда и се изгражда като личност преподобния Паиси Хилендарски. Самата възможност вече да се... Наистина имаме за Самоков не по-малкото от 35-40 статии, които бяха пръснати в отделните наши годишници и други такива научни сборници. Дойде време те да бъдат събрани на куп, за да може всеки, който иска да ги погледне, да ги прочете, да види. Намираме, нали, изключително ми е приятно да кажа, че намираме съмишленици в, как да кажа, които не са свързани с град Самоков генетично като мен, просто и с верни на научната истина. Има предвид академик Иван Радев, който е преподавател от Великотърновският университет, който категорично застава зад това, че Самоков, като родно място. Да, точно така, и опровергава всички тези фалшификации, които са извършени през първата половина на 20 век и продължават и до ден днешен да се тиражират. Да не говорим за честените, които се случиха тук, и медийните изяви, които, малко меко казано, не бяха много коректни, но това е за съвестта на всеки такъв техен. Вие имате поглед и върху работата така на най-големия радетел от района на Самоков, Иван Ненов, който години наред работи върху защитаването на тезата за Доспей. Тази година излезе от печат и неговата книга за самоковския препис на история свено-българска. Как ще коментирате този негов труд и неговите изследвания? Аз мога само горещо да го приветствам. Още повече, че той е продължител на една много интересна тенденция, т.е. или традиция, да го кажем, в Доспей винаги да има един човек, който е така краевед, изследовател, записвач и много-много други неща. Нали, им предвид Христо Марков, който през първата половина на 20 век събира и издава и спомени за Доспей, и фолклорни материали, едни от най-добрите в СБНО, сборника за народни умотворения са негови. И той продължава тази прекрасна традиция. Неговата книга ще бъде представена, вече откриваме една малка тайна, в брой 5, който ще бъде посветен на преписите на Паисиевата история. Така че аз мога само да го поздравя и мисля, че самоковската общественост е, в някакъв смисъл на думата, длъжник на Иван Ненов, въпреки че го подкрепя, винаги го е подкрепил, но понякога ние сме така изградени, че посъднасяме с лек скептицизъм, а скептицизм в случая не е неуместен. Той е един наистина много съвестен и много перфектен изследовател и аз наистина мога само да го поздравя за неговите усилия. Вече споменахме двама от авторите, които присъстват в електронното издание. Кои са останалите? Въобще как направихте своя подбор на хората, които да включите, и на темите, които да включите в този брой? Ами, ние...
Основно място е, разбира се, Мария Деянова, която е една наша съгражданка, работила е дълги години като научен сътрудник в Института за български език. В момента е пенсионер, живее в Самоков. Живее в момента, да е жива и здрава, дай Боже. Тя е един чудесен изследовател и тя наистина е направила такива проучвания върху текста на Паисиевата история, специално върху езика, които са, как да кажа, които няма как да бъдат преместени, подместени, да бъдат подминати. Тя показва, че диалекта, на който, тъй като знаете, всеки от нас си носи своите диалектни особености, той ги получава там в една много ранна възраст, не може да ги промени, да ги премахне. Диалекта е твърдо самоковски и няма нищо с банския говор. И не могат да бъдат подминати нейните изследвания. Те наистина са един камък, който стои във ъгъла и са много важни. Разбира се, чуваме реплики. Те са там за някакви си диалектизми, самоковци имат претенции. Не е така. Не е така. Защото езика няма как да бъде преместен, да бъде променен. Самият факт, че в Самоков тя открива, че в Паисиевата история Паисий пише он, она, оно, нали, местоименията, а не той, тя, то, както е в Банско. От тук нататък просто е смешно да се говори за каквито и да било други версии, освен за самоковската версия. И това е едната, нали, това е едната група на нейни статии. И другата група е на колеги от Софийския университет, от Института за литература, които разкриват ръкописното наследство в... Тъй като, може би, много хора не знаят, че в Самоков има една много добра колекция ръкописи в Самоковския градски исторически музей, които са описани от центъра Дуйчев и Маргарет Димитрова специално и Андрей Бояджиев, които са от катедрата по кирометодивистика в Софийския университет. Те анализират именно това ръкописното наследство, което е много богато. Има един речник, който е на 4 език, ръкописен речник в сред тези ръкописи, които са уникални ръкописи, но така или иначе те са останали настрани от научното внимание в годините и сега е време да бъдат показани на бял свят. Присъстват имената и на Веселин Хаджиангелов, археологът, който работи към нашия исторически музей. Да, разбира се, защото всички, може би, вече самоковски граждани знаят, че разкопките на Шиманово коле започнаха от едно фулклорно предание. От едни фулклорни записи и след това се разкри един огромен там комплекс, разкриха се много интересни неща и с това не искаме да покажем и това. Този контекст на преподобния Паисий, който е свързан с тази археология, тъй като по негово време спомените за Шишманово кале, за Шишман, изобщо цикъла предания около Продановци до Спей в този ъгъл на Котовината е бил много жив, много по плътен, разбира се, той ги е научил и не случайно ги е предал и той ги е донесъл със себе си. Тоест, спомена за втората българска държава, този вкус към историята, тъй като всички изследователи твърдят, че преподобният Паисий, той е бил, как да кажа, ужасно концентриран в точно към историята. Това е нещо, което го е вълнувало него. Страшно много го е вълнувало. И този вкус към историята, той го е предбил в родното си място. С тези предания, в този контекст, този разказ за Шишман, за Досил, за Продан и за тези войводи, които са митични или не, са воювали на страната на Шишман срещу настъпващите османци. А към кой е насочено вашето електронно издание? Към научните среди или и към обикновения читател? Споменахте, че много хора вече четат само електронно, но може би са различен тип читатели. Много от четящите пък все още предпочитат онзи хартиен вид на книгата. Кое е плюс и кое е минуса на едно такова издание? Като всичко в живота има... Аз лично предполагам, че преобладават плюсовете. Тоест, едно такова списание събира на куп всички тези неща, тъй като книгата, то ще се получи около 350-400 страници, книгата е скъпо, бавно излиза, разпространението в България е сложно и трудно и не стига до всички. Електронното издание може да стигне до всеки, който ползва интернет, а това е вече по официални данни над 50% от семействата имат вкъщи компютър и могат да го прочитат. Това от една страна.
Текстовете, които са представени вътре, са, как да кажа, цялата палитра. Тоест има и полемични текстове, които са написани публицистично и са четивни за всеки, който не е специалист, има и строго специализирани. Тоест мисля, че това е за максимално отворения... Всеки да намери за себе си каквото иска да прочете. И най-важното, че интернет е безкрайна... Той е безкраен, както е безкрайна Вселената. И там може наистина да се потърсят неща, които да се намерят тези неща, този, който иска да веднага да провери, тъй като книгата, знаете, тя има своите достоинства, но и своите недостатъци. Искам да благодаря и на рекламна къща Аура, които направих самата интернет платформа, самото списание и се справиха наистина перфектно. И пак да кажа, те ще растат тези статии. Да, казахте, се увеличава, че сега са едва половината от тези. Кога очаквате да добие пълния си вид изданието? Надявам се до две седмици, четвърти брой да е готов и веднага започваме да правим петия, т.е. до един месец, до края на лятото и двата броя ще бъдат достъпни за всички читатели, които искат да бъдат да разберат какъв е бил Паисий, къде е се родил, защо, какво е неговото дело и какъв е онова място, което го е създало като личност, какъв е контекста, в който се е родил, тъй като, пак да кажа, имаме два преписа в Самоковско, има много грамотни хора, има много богати хора, които са дали пари и са финансирали, тъй като да не забравяме, че книгата в онези години е едно доста скъпо нещо. И не всеки може да го притежава тогава. И така, лятото сте посветили на електронните издания, посветени на Паисий, и идваме до есента. В началото на октомври са поредните есени четения на Асоциация Онгъл, които също сте посветили на годишната. Какво ще ни кажете в аванс за програмата, за участниците? Ами, аз се надявам първо да дойдат много колеги от вузовете в България, за да може да се започне една работа, тъй като, нали, един човек не стига ли двама или трима не стига, трябва много хора да работят за още повече, че ние сме тепърво в изучаването на делото на преподобния Паисий. Още повече ще има и колеги от чужбина, т.е. Македония, Гърция, Русия, Полша, надявам се, които ще представят, разбира се, те не се занимават с Паисий, но ще бъдат разкрити отделни аспекти на паметта, която се предава по различен начин, тъй като в село Доспей все още има памет за преподобния Паисий, ние говорим вече за 250 години, даже и повече назад. Най-вероятно ще се окаже, че тук правя една скоба. Академик Радев, той твърди, че вторият препис е направен в Широки дол. Изобщо Самоковско те първа ще представи изненади. Тази, надяваме се, през лято да продължим и със своята работа в описване на книжовното наследство на Самоковската котловина. От което ще представите също. Разбира се, ще представим есента, това, което се е получило, за да може, пак да кажа, максимално брой хора да се включат и да знаят какво се случва около нас. Тъй като, повтарям, този, който не си познава миналото, е обречен да го повтаря. Изпреварихте последния ми въпрос. Смятате ли, че младото поколение има нужната почит и отдава нужната почит на личности от ранга на Паисий? Не говоря само за него, а за много такива имена, светила в нашата история. Как да кажа, има хора и хора. Аз срещам, работя с студенти в Софийския университет, които са много, много са добри, осъзнават какво се случва, имат желание да работят. Студенти, които са готови без пари да работят, без заплащане. Тоест, просто самата идея. Така че има и такива, и такива, и такива. Но ако ние не повтаряме, не откриваме, не разкриваме всъщност какво е истинското място на Паисий. Той написа нашата нова история. Всички знаем онази фраза, с която започва той: о, неразумни юроде, поради че то се срамиш да се наречеш българин. Но не знаем какво е свършил той. Ами той вътре описва 27 светци, които за пръв път той ги вкарва. Т.е. в историята на българската църква. Нека да не забравяме, че той е светец, той е преподобен Паисий Хилендарски. Той е извършил едно свято и богогодно дело. Тоест, мащаба на неговата работа някакси винаги в годините е била скрита зад историята и зад историзма и за събуждането на българина. Той не само това е свършил. Той е събудил и вярата. Вярата в българските светци, в българската свята, защото има и такава. Има и такива. И затова той, Българската православна църква, го е канонизирала и той е преподобен. Той е извършил едно много мощно духовно дело. Тоест, неговото
неговото значение не е само в историята, той в духа и в проправянето на един път, който по това време е бил много, много скрит. Никой не е знаел, не е помнил за Втората държава. Само тук теме такива малки местенца, като Доспей, като Самоковско, са носили спомена за Втората държава, за Втората българска държава. Ми да се надяваме, че вашата работа и въобще така говоренето по темата, не само по повърхността, а дълбоко в темата, ще донесе това познание, което ни е необходимо. Благодаря ви за участието в предаването. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че избрахте канал Рила и предаването Тема.